Наталия има страх от игли, не харесва инжекционни процедури и инвазивни намеси, но не й харесва и колко бързо възрастта започва да личи. Около очите, около устните, челото, брадичката и челюстта, шията и деколтето, лактите, коленете, зоните, издаващи възрастта. Какво можем да направим ние за Наталия? Можем да накараме кожата да се подмлади сама, с форма. Това е неинвазивна процедура, която води до производство на нов колаген и лифтинг ефект. Тя прави нещо много просто. С точно определена топлина, точно определена дълбочина разрушава старите колагенови връзки и кара кожата да създава нови, като стимулира фибробластите. Още по-просто казано, това е ютия за кожа. Но Наталия трябва да знае, че неинвазивните процедури не са магия и работят с натрупване. 6 процедури през една седмица, а после поддръжка, в нейния случай през 60-90 дни. В по-напреднала възраст или при повече желание за промяна на кожата през 30-45 дни. А резултатите се задържат до 4 години. Запишете час за безплатна консултация още днес.